Стартов номер. Трети за композицията с бухалки. Трети от тази група имам предвид са представителите на Мексико. Понеже казах, Силва, че обикаляш много по света. До Мексико стигна ли, например? До Мексико не можах, защото ангажимента ми отпадна там. Така че все още до Мексико не съм стигнала. Основно къде обикаляш, къде те канят, какво правиш, какво се занимаваш с тези 8 месеца? Ами, обикалям в различни части на света, както в Америка, така и в Азия и в Европа. Естествено, в Европа е повече, защото за всички е по-лесно, основно в Италия и Испания. На всяко място е абсолютно различно. На някои водя мастер-класове, на други просто нормален тренировъчен лагер, някъде играя демонстративно или водя треньорски курсове. Различно. Започнах представянето си в това включване с спомените и това специално отношение, което имаш към Световната купа по принцип у нас. Сега искам да те попитам последният ти спомен.